Здравейте слушатели на Рацио Подкаст Аз съм Васко Вие сте Синтералия Предаването ни за изкуство, култура, общество Разни работи от мейнстрима Та хубава българска дума И разни от периферията на културния живот Този епизод е много специален Защото а, с Ники отдавна планираме Ники, но се радвам, че си тук отново Здрасте Васко Uh, Сники отдавна планираме да направим една, не знам, мини или макси поредица, но със сигурност поредица, която е посветена на нещо противно на темповете на съвременното общество. На бавността, на бавното движение, на бавното хранене, бавния спорт, бавната архитектура, бавното кино, бавната музика, бавните игри, телевизия и така нататък и така нататък. И този епизод. Този епизод ще бъде най-голямото представяне на темата. А, като се възползваме от това, че се намираме в месеца на спорта и движението, затова сме го кръстили бавното движение, защото хем ще разкаже малко за бавното движение в смисъл на движение като начин на живот, хем ще си поговорим по-конкретно и за бавното физическо движение и как фигурира то в живота и в културата. Епизодът е интересен, защото съвсем умишлено пробваме и да позабавим малко темпото, с което го записваме. Един вид бавен подкаст, без да бързаме, оставяйки мисълта не непременно да излезе такава, каквато се е родила на момента, колкото да бъде осмислена. А, освен това, аз специално дойдох бавничко на сам пеша. За да вляза в атмосферата на това, което днес ще говорим, ники дойде с кола от друг град, което също е феноменално преди малко, но не, се... но не бягах вътре. Това е добре. Бавно ли караше? Ами, да, в, в, в рамките на ограниченията. Да в кажем. Рамките на ограниченията, което, както е добре знаем, е бавно, да, бавно. <laughs> по нашите стандарти. Часът е почти 10. Датата е 14 февруари. Много хубава дата. Всички заведения наоколо са пълни. Дискотеки бумтят. Младеща празнува. Не само младеща, разбира се. Леко забавят хората да, днес. Да, забавляват се. Също. Където също имаме някаква форма на забава, но различен тип забава. А пък ние а, сме се отдали на времето ни напълно, което е много хубаво чувство. Всъщност. Точно преди да започнем този разговор сега. А, преди нас се записваше един епизод на Vox Nihili, друга страхотна поредица от Рацио подкаст, и успяхме да поседим някъде около 20-на минути, без да правим нищо особено, нямаше как да си говорим, за да не прекъсваме записа. Успяхме да слушаме това, което обаче си говорят в епизода, който, тъй като не знаем, дали ще излезе преди или след този, май по-добре нищо да не казваме за него, да оставим да се изненадат. Просто госта беше много интересен. Става дума за Сократ. Когато чуете епизода за Сократ, ще разберете, че това е бил този, от който сме чули последните 20-25 минути. Седейки на едно място, без да бързаме за никъде, без да правим каквото идее по-специално. И, да е по и честно казвам, за мен беше много отпускащо, много хубаво чувство. А, освен това, записваме в средата на месеца. А, понякога се случвало през колко вече? Две години и половина, откакто я има Интералия, да записваме в последния момент, ден преди датата, в която сме планирали да излезе епизода, защото графиците с гостите ни не успяват да съвпаднат. А сега имаме горе-долу две седмици. И това също е много хубаво чувство. Това е като да. Излезеш по-рано за среща с някого, да се разходиш спокойно до там и въпреки това да подраниш малко и да имаш време да така, усетиш мястото, на което ще се виждате, където си пристигнал. И аз точно така го чувствам, което предразполага разговора ни днес да бъде още по-приятен. Надявам се и съдържателен, поне така да бъде възприят. Той със сигурност ще има някакво съдържание, но да. изцяло в духа на бъвността. Не обещавам то да бъде ексклюзивно. И между другото, точно сега в началото на епизода, може би е най-добрият момент да отправя една молба, която е да слушате този епизод на скорост едно, защото преди време научих, че всъщност доста хора слушат подкастове и аудиокниги с по-висока скорост. Опитах се да го направя, защото напоследък бавния живот съществува под формата на аудиолитература. В моето ежедневие и изобщо не ми хареса Дори на скорост 1,25, а знам, че има хора, които стигат до 1,50, 1,75, сигурно и на скорост 2, някои слушат. За мен това разваля цялото удоволствие от слушането. Всъщност, малко или много покварен и развален от а, нашата си култура на бързина, продуктивност, производителност. Гудриц те пита всяка година, ти в твоето предизвикателство за годината, колко книги ще прочетеш тази година, ще бъдат ли повече от миналата година и така нататък. аз лично съм падал жертва не веднъж на това да се увлека и да чета прекалено бързо някоя книга, вместо бавно и спокойно и да мога да се насладя на всяка дума в нея, начина по който по принцип обичам да чета книги. И, Едно от хубавите неща на слушането на книги, особено ако не ги слушаш с забързана скорост, е, че не е същото като ти да ги четеш, защото не се съобразяваш с твоето темпо с темпото на този, който е прочел книгата. И това е доста приятно чувство, защото а, всъщност ти хващаш един дух, ти ставаш слушател на нечи друг разказ. Малко повече отколкото разказвач на този разказ, тоест. Разказвач определяш бързината, не съдържанието. И това някакси те освобождава от една отговорност за това колко бързо или бавно трябва да бъде прочетена книгата, като просто я слушаш. Освен това, а, при слушането на книга или подкаст има едни паузи, които не идват от теб, слушателя, ами идват при бавното слушане на тези неща, идват от а, говорещ, говорещия или рецитиращия. А, и те биват. Малко така наложени на, на слушателя тези паузи, което също се връзва някъде с бавното и може би няколко неща, за които ще споменем също по-късно нали? тези моменти на забавяне, така да се каже. А, защото аз поне се усещам как понякога, както казвате, като чета бързам и не оценявам закъс тези това забавяне и паузите, които поне аз асоциирам с, с, с бавното четене. Сега предполагам, че може да има паузи и при бързи а, неща, нали? човек, ако бърза много, малко да спре, така се почине да продължи, но на мен ми струва, че по някакъв начин са съществена част от бавното движение в един по-широк смисъл. Да, абсолютно. Ние всъщност можем, може би, да кажем нещо за това бавно движение. Не става дума за а, бавно движение на тялото. Бавно протягане, бавно покланяне и така нататък, бавен поклон, може би по-правилно. Става дума за, за движение, което интересно се казва бавно, макар че не непременно поставя бавността в своя център. То по-скоро се противопоставя на бързото. Началото му е някъде към средата на 80-те години на миналия век. В Италия, нещо, което не е толкова очудващо за всеки, който е ходил в Италия или по някакъв начин е възприемал италианска култура, защото като повечето средиземноморски народи, италианците обичат да се отдават на времето си. Не, че няма бързащи хора и сред тях, но все пак там дори лятно време, като напече хубаво слънцето тая жега, тя просто предразполага към определена леност и отпуснатост и, и бавност, която иначе в по-студените държави, предполагам, не си позволяват хората най-малкото, защото ако спрат да се движат динамично, замръзват. Има една хубава българска дума, между другото за това, което сега сетих като спомена, която е при Тома. При Тома. Която е, има някакъв нюанс на бавно удоволствие. Та да, италианците са в някакво състояние на претома, сякаш по-често, отколкото шведите. Да. Със сигурност. Може би. Не, не, пожелавам го на шведите също, но <сък> те вероятно ходят в Италия. <сък> на почивки. Или да брак. <сък> за, да се, за да се, насладят <сък> <сък> за малко на този тип живот. И а, страхотното е, че Бавното движение започва като а, тъй нареченото slow food движение. Движение за бавно хранене. С а, опозицията на един италянец срещу отварянето на Макдоналдс в неговото градче. А, защо е проблем? Отварянето на Макдоналдс? Ми? Защото Макдоналдс е, както казваше, един мой колега в университета, Дънките и Макдоналдс са двата универсални символа на Америка, затова аз Дънки няма да си купя никога и Макдоналдс няма да ям. Истината е, че няколко години по-късно категорично наруши тия <съм> две забрани, които сам си беше поставил, но не като символ на Америка, а като символ на тази култура, която поставя в центъра си производителността, бързината, като Символ на ефикасност, като символ на добър резултат, добра продуктивност. И всъщност, а така, с едно такова опалчение срещу отварянето на ресторант за бързо хранене и поставянето на акцент върху отглеждането на местна храна, която е приготвена с особено внимание, която се споделя с близките, с приятелите, с роднините и така нататък, а, започва едно такова движение, което много бързо се разраства в всякакви сфери на живота на практика. В момента, към ден днешен, значи това става средата на 80-те години, това какво прави? Преди 40 години. Mm -hmm. Преди 40 години не е малко време. 80-те не звучи като преди 40 години da, в моята глава, е. между другото, е. в никакъв случай, но преди 40 години започва това нещо с бавното хранене. В момента имаме бавна архитектура, бавно кино, бавно изкуство, мода, гейминг, телевизия, медии, живот, бавни пари, бавна медицина. Това е нещо... Което съществува дори има бавно стареене, което е а, форма на заставане против анти-ейджинг, т.е. пълното противопоставяне на стареенето. А бавното стареене е да успеем да контролираме живота си, така че да устаряваме с правилния темп. А, бавно родителство, фотография, религия, наука, философия, образование, бавно пътуване. Е просто човек като отвори каталога на бавността. Аз се надявам, че ние ще имаме. Възможността да запишем епизоди за поне 5-6 от всичките тия бавни явления. Като каза, бавно старея, се сетих за една статия, на която попаднах наскоро, която е с много игривото заглавие Age Against the Machine, mm -hmm. като заигравка е с Age Against the Machine групата. И става просто точно за това, което говориш. И да, имам. Както спомена това бавно за жене, се разпростира, сякаш все повече и повече. Тоест има нещо, което сякаш кара хората да го прекращат. Така се, се младите, дори, може би, не само старите, които бавно старят, и младите може би бавно стареят. Така че има нещо, което продължава да е привлекателно в тази идея. Така е, особено, че и като форма на противопоставяне на това, което е. Основната тенденция, нали? Знаем, че за всяка контракултура винаги се намира място, само че тази контракултура като че ли набира все по-голяма и по-голяма популярност. Тя наистина се е появила в практически всичко. Дори попаднах някъде на концепцията за бавна религия или бавна църква, което не е съвсем добре дефинирано, но примерно по време на пандемията се е зародила като идея и е започната да се обсъжда в някакви форуми за така по-набожни, духовно открехнати към религията хора. Дали е възможно да, се, да съществува такава концепция. А, въпреки, че се казва бавност, нали, оттам започнахме, тази бавност е противопоставяне на бързината, но тя не означава непременно да бъдем бавни. Тоест, тя не изисква ние да сме бавни, а изисква по-скоро да се намери правилното или най-доброто време за изпълнение на нещо. А, тук е хубави поговорки, като бързата кучка слепи ги ражда, нали? Веднага, веднага ми хрумват като перфектният девиз за бавното движение. Но не съм сигурен какво би било правилното. Правилно бързата кучка ги ражда, които трябва, може би. Ами. Не съм имал куче никога, така да че ми е трудно да кажа. Но. Тук е момента да споменем, че нито един от нас не е ветеринар. Но има нещо в това, че сякаш дори отразено в жаргона е негативно спрямо идеята за бавното. А може би с някакв... така, в... може би има някакви обществени причини да се установи от това. А... но в различни култури го има, не само на български не... и на различни езици и култури го има това. Те наистина <сълтурите> има някаква Някакво антагонизиране на, на балното. Но, както ти, трябва да, все пак да наблегна на това, че то не, не става просто да се движим по бално като правим нещо, или поне не е непременно на, на всяка цена. Ами да намерим някакъв баланс, нещо. Правилното темпо. Темпо, може би, е Темп, много да. добра дума в случая да. за нещата. А, аз мисля, че освен. Uh, това е бавно движение, пак в широкия смисъл на думата, да е срещу за бързане. Мисля, че може в, дори в някои от примерите, които каза и някои други примери, за които сещам, да се усети едно, uh, един лек uh, протест, така да го кажем, срещу машините. И може mm -hmm. би, ин, ин, който идва още от индустриализацията, не е нещо съвсем ново, макар да не изглежда така често. А може би защото те допринасят за бързането по някакъв начин. Все повече повече, нали, копия на копия на копия и така нататък. Което е странно. А, да, Ушки им трябва да. да облегчават работата и да дадат повече да. време нали, на хората да се наслаждават на освободения труд, който машините им носят, пък да. то се оказва по-различно. Ето и с изкуствения интелект, за който се говорихме предния път, уж би трябвало поне така, а, оптимистичните представи са, че би трябвало да ни облегчи някаква част от работата. Да. Но пак се стига до това, вероятно, че по-скоро ни кара да. Заб... Може би не ни кара да забързваме, но сигурно не ни кара да забавим чак толкова това, че ни е облегчило до някъде работата, не поне за сега. Но пък се сетих, а... имаше една книга на Клифърд Саймък Магистрала в вечността или нещо подобно. Да. А... В която сега тук спойлер за хората, които биха я чели. А, не е лош фантастика. И, и там има няколко времеви линии, но в едната е, се разглежда края на а, човечеството, в някакъв момент, в който има едно, само едно дърво останало на земята. Хората не, не работят нищо, само спорят и най-вече по философски въпроси. Това също конкретно беше споменато. Обази, Боже, за Сократ, например. Да. <laughs> и а, бяха описани като, а, че изглеждат малко като Сократ, така имат много бради, той е не, че ние нямаме. А, и, и, и т.е. отделят изключително много време на това разпора за някакви философски да. въпроси и роботите, които през, вече са развити тогава, се занимават с всичко останало. Да... Mm -hmm добиват ресурси и да приготвят каквото им трябва на хората, за да живеят. Но има само едно останало дърво и а, един робот се насочи към него. А, сега дори не си спомням какво става след това, ако изобщо споменава, но това е една част, така едно нещо, което може би трябва да замислят читателите а, затова, за ролята на, на роботите, автоматизацията и така нататък. И, може би това е забързване към отрязването на последното дърво. А, но, но тук да, идеята ми беше, е, че може да направим аналогия с тази машина в H Against the Machine и в някои от примерите, които ти спомена, като бавно, ам, може би за бавното готвяне и бавната храна, да. ам, пак има и, и, и този процес срещу Макдоналдс, има някаква част от него, която е срещу тези нови технологии за по-бързо правене на храна. А, или по-оптимално отглеждане на някакви или създаване на някакви хранителни продукти, които са по-издражливи, да кажем, защото при по-бавната храна все пак тя по-често е, да кажем, гледана при по-съсне толкова Индустриални да. елементи. По-традиционния начин. По-традиционно. И по-бързо се разваля, вероятно. Да. така се представям. Не съм специалист, да се каже, по а, бавна храна и, и гради, бавни градини и така нататък. Май, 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 май има и бавни градини. Има такова нещо. Бавно градинарство и бавни да. градини е интересна концепция. Тя е част от голямото а, бавно движение. И поставя интересното при бавното градинарство е, че поставя градинаря. В центъра на целия процес. Тоест, на градинарството се гледа като на занимание, което да осмисли дейността на самия градинар, а не като на някакъв материален предмет, който сам по себе си носи голямата стойност. Тоест, голямата стойност остава в градинаря, а не в градината. Тоест, в един свят, теоретично, в който работите биха могли да правят градини по нашите оказания. бавното градинарство е било това, все пак ние хората да си ги правим градините. Категорично. Нали да, ти си съвършено прав, когато казваш а, запазване на традиционното, защото всъщност този slow food, бавната, бавната храна, бавното хранене като движение и това до голяма степен е и, как да кажа, идейна нишка, която се среща в цялото бавно движение, е запазване именно на традиционното. Не защото е ценно само по себе си, а защото ценността в него, тя не произлиза от това, че е традиционно, тя произлиза в, в това, че човек е напълно отдаден на една дейност. А, например, в а, бавната, ето, в бавното градинарство, човека е този, който е в центъра на градината. В прибавното хранене, прибавното готвене, отново този, който се грижи за храната и след това този, който консумира, но споделено тази храна, ето това е ценността в него. И затова се говори в бавното движение за стимулиране на това, което е местното, разнообразното, разнообразното схващано като <към> че има много и различни култури и в крайна сметка всяка култура има своите особености. Това, което се случва в средата на 80-те години в Италия е един човек, който иска да запази характерния облик на неговото градче. Защото Макдоналдс, така да се каже, има във всеки по-голям град. Макдоналдс не е истинска забележителност. Макдоналдс не е някаква добавена стойност. Но това е града с къщите съседи, какви си покриви или това е града, в който се отглежда онзи особен сорт тикви или това е града, който има ето това е нещо, което е наистина ценно и колкото повече се Глобализира и уеднаквява в глобализацията си това световно общество, толкова повече като негов опонент пък се засилва, изостря бавното движение, което иска някакси концентрираното, осъзнатото, местното, класическото, разнообразното, традиционното, ето това да бъде запазено. Примерно, когато става дума за бавна мода още нещо, което съществува. Бавната мода поставя акцент върху това да не се купуват често най-различни дрехи, а да се купуват по-малко, но такива, които да имат някакси универсален класически вид, които да не стават демоде, които да не са нещо, което бързо ще трябва да бъде подменено. Бавната мода поставя акценти върху поправянето, където отново там важното е, че ти си си купил тоя в него има дупка, но е по-ценно е ти да го зашиеш този половер, да го закърпиш, да го поправиш, защото така си вложил нещо допълнително в него, нещо, което го прави уникален предмет. Аз това неволно съм го правил по едно време, имах едни обувки, бях се притеснил заради обувките ми, не, когато разбрах, че от обувките ми спрях да се притеснявам, бе, купувам си нови чорапи, носи ги тия нови чорапи по два пъти и бам, дупка на палец. И си викам, бе, стига да кажа да съм някакъв от тия, нали, дето не си режат ноктите или не знам си какво, ма толкова съм го проверявал и какво ли не, един чифт, втори чифт, трети чифт и накрая към това 100% от обувките и бръкнах вътре и се наистина там има просто някаква неравност, едно точно остро такова, което го, трябваше да го притъпя. Но беше успял да ми скъса много хубави чорапи. И сега си викам, тия са много хубави чорапи, не искам да ги хвърлям, а някакси не върви да ги нося с такава дупка. И понеже бяха шарени, реших, че мога да взема един от вторичните цветове на тях, и да ги зашия там, където са скъсани, с конец с него. Не такъв, който се слива, Те са, повечето са черни отпред. Ве, примерно, ако има жълт акцент някъде на чорапа, да го зашия с жълто, да си личи, че е закърпен да mm -hmm. си личи, че е положена някаква грижа за него, но и да може да продължи да се ползва в същото време. И мога с гордост да кажа, че няколко от тия чорапи, колко вече две години по-късно, продължавам да ги имам. Не ги нося толкова често, но. Нали, все да. пак са готин, готин артикул. На мен ми е хубаво, че ги имам. Пазя ги повече, откакто ги закърпих, откакто се скъсах. И това го намирам за много странно. Нали? Първо сигнално би си казал, стига бе, фърли ги тия чорапи, чорапи имаш, чорапи има в магазините, ще отидеш, ще си купиш нови и готово. Някакси на момента ми стори много по-хубаво, много по-уместно и сега от дистанцията на времето много оценявам, че съм го направил това нещо. Тоест, така се създава някаква ценност за себе с някаква стойност mm -hmm. по-голяма през времето, което наистина се връзва с всички тези идеи, Тоест, ти продължаваш да... Може би от една страна някои, с времето някои неща могат да станат по-ценни, като грамофони повече да кажем, стари, а, но запазени все пак. Да, е, тук, тук има... Ти какво няколко... намерих преди Да имаше някакъв Rolling Stones, май, да. Та -на! Как се казваше? Следи от употреба. Made in the shade. Made in the shade следи от употреба, по надраска, но най-вероятно и самата плоча не е в перфектно състояние. Но... С една дама, която не бърза за никъде на но... О, тя а, е в, а, просто съвършеното медитативно състояние. В притома, да. Да, въпреки а... че тук един дерматолог би казал да се е намазала хубаво, защото слънцето няма да й прости този свободен припек. Да, да. Uh, но има някаква така uh, аналогия с идеите, за които говорим. Има, абсолютно, да. Uh, друго обаче в тази линия на създаването и може би и, и запазване, увеличаване на стоиността нех... на някакви на по-специални uh, предмети, може би не е точното описание, uh, не винаги са предмети първо. Uh, второ, аз исках всъщност да насоча към това, че. Може би, като пак а, противно на масовото произвеждане на неща и замяната на продукти и mm -hmm. така нататък, по-скоро има някакво противопоставяне на идеята за продукт и малко налагане на идеята за занаят. Може би, изку, изкуство като пак в кавички. За наячистки да, за да. А, така че нещата, които се произвеждат, да не са просто продукти за масова консумация, ами да имат някаква стоеност, която ам, както споменете за храната, тя може не само да носи стоеност на индивидуално човека, който го ползва, ами да създава някакви връзки между хората. Също както каза за приготвянето и отглеждането mm -hmm. и така нататък. Точно то това забавяне на някакво различни не, не на пак в някакъв негативен смисъл, но това а, този отказ от бързане прекаля, прекомерно а, на различни нива в процеса може да се срещне и да носи различни стоености и по някакъв начин да създаде ни по-устойчиви отношения. Това също е нали, популярна така налагаща се а, идея за устойчивото кое е по-устойчиво. Сега, може би, не всички от тези неща са напълно по-здрави в физическия смисъл на думата, да. но има нещо устойчиво в това, че създават, може би помагат за създаването на някаква общност или за чувство на някаква общност. И докато се подготвях за разговора, ни попаднах на едно движение още от 19 век, малко след индустриализацията, което се казва Arts and Crafts Movement в Великобритания. Mm -hmm. Който прави същото, а, и тук се хващам за думата крафт, нали за наяд, да. те още тогава виждат раз, различни критици, хора на изкуството а, и не само, а, че има почват да усещат нещо негативно и нещо, което ги глозди в а, масовото производство с помощта на нови машини, на различни а, продукти и още тогава се опитват да наложат а, някакво контрадвижение на това. Uh, подобна контракултурата, както говорихме и през uh -huh. 20 век. Uh, но това го има още преди 200 години. Али може да. би не 200, но почти 200. Uh, и, и успява да те... Uh, пак има някакво наблягане на това по-скоро да, да се правят някакви неща с повече умисъл, може би и... Uh, сега много генерализирам, естествено, но... Uh, от една страна, идеята е да се запази традиционното, защото то трудно се запазва при масовото производство, mm -hmm. освен ако то самото не стане традиция в някакъв момент. Така, така, но това е тема за друг разговор. А, и с запазването на традиционното да се намери някаква. А, нещо. някакво упростяване, а, нещо. достигна до нещо по-семпо, но пак стоеностно. И тук. Може да спомене и идеята за семплея живот, така да скажу, като цяло, като начин на живот. Който също сега, може би, е по-лесно да се говори това в контекста на 19 век. А, в нашето общество вече е малко, доста трудно да се избяга от а, машините на окове. Казвам, че трябва. Много да е време. особняшко, не мислиш ли? Да, да. Аз скоро чух за един а, страхотен човек, преводач, който нали, превежда от испански и така нататък, във връзка с един проект. 啊，一、uh,。 Първото нещо, което ми казаха за него е да знаеш, че той няма мобилен телефон и има само домашен телефон и ти трябва да го оцелиш, когато си е вкъщи, нали, като му звъниш, защото аз дори си представих нали, телефон с шайба от едно време, но явно, че домашният му телефон или не е такъв, който има секретар за записване на обаждания или най-малкото този човек се отказал да връща такива обаждания. Е, за да го намериш, просто това е, трябва да му пишеш писмо или да го оцелиш, когато си е вкъщи да му знаеш телефонния номер. И въпреки, че го намирам за страхотно, много готино, ето един човек, който си я казва: Ми, не, това са моите правила. На мен не ми трябва мобилен телефон, компютър и разните му такива работи. А, всъщност се оказва изведнъж много сложно да осъществиш контакт с него и в света, в който дори самото бавно движение, slow movement, предполага. Не непременно отричането, както и ти казваш. По никакъв начин то не казва не си купувай смарт часовник и откажи се от мобилния си телефон. Те са абсолютно съвместими с това ти да си взимаш време за себе си. Въпреки всичко стои малко странно. Ами да, и то все пак е популярна идея, както споменахме, това бавно движение. То се разпространява точно благодарение на интернет, но много голяма степен. И, и аз виждам някаква стоеност, точно в това да се намери този баланс между технологиите и а, тази идея за забавяне на темпото. А, да не сме крайни лудити, а, а -а, да сме срещу така. всичките машини, а, а, както старостта е срещу тях. <laughs> Но да, те помагат все пак и за удълженото на живота до някаква степен да. а, тази технология. Така че, може би ам, има някаква златна среда в този ам, това напасване на технологии, съвременни технологии и бавното движение. Ам, може би изкуството е нещо междинно. Тоест, изкуството е а, нещо между Консумирането и създаването. Защото, нали, си говорихме за а, храната, да. градините и така нататък. А, и всъщност това противопоставяне между производството и консумирането на храна, както се въпрос. Изкуството е нещо, с което. А, аз поне си представям, че най-голяма част от него се произвежда бавно. Mm -hmm. <laughs> Не съм а, лично творец, чак толкова, но си, така се си представям. в моята глава е така. А и това, което съм чел, нали за раз, различни творби, от какъвто и да е род. Сега ясно е, че в много случаи а, примерно Netflix бърза да направят нов сезон на един си сериал. А, това може би също е някакво съвременно противопоставяне. Но, но една голяма част от изкуството е хем създадено така по, може би целенасочено е mm -hmm. думата. И също време то е по-добре консумирано така също. Не, че ме харесва да споменавам консумирано в този случай, преди това, което по-рано говорихме, но а, така, оценявано по-целенасочено, да, кажем. И, и в този ред на мисли, може би е някъде по средат, като нещо, което също сближава много създателя и а, Зрителя или слушателя, като публиката по какъвто и е да е начин, а, в това намиране на правилното темпо, билото на музика, филм, а, дори ако ще гледане на картина. Да. Аз затова сетих, като го споменаваш, за два примера, а, които стоят против а, типично Netflix модела, който, ако си спомняш, когато се появи. Беше много революционен а, с това, че вместо да излиза всяка седмица по един епизод, то просто ти дава, ето ти 10 епизода на този сериал, седни и ги гледай да, просто. Да. И нали, там се почна с биндж watching, в което да седнеш и да ги изгледаш 10 на куп, и после две години нали, този сериал или една година няма да излиза. И, както казваш, ти бързайте, че хората нали, искат от него. Значи, даваме тук едни пари, едни снимки, едно нещо да се случи. И същите тези филми и сериали, ако им се даваше необходимото време, в което сценариста да обработи хубаво сценария си, режисьора хубаво да си представи цялото нещо, да нареди картините една след друга и да го заснеме. Аз трудно мога да си представя в такъв сценарий да се получи продукт, който да не е по-добър от това, което се извършва. Нали? Там на някаква поточна линия на кино или ТВ производството. И се сетих за два сериала. Един от тях е Шерлок на BBC. Който не знам, ти дали си го следил, той да, може да но... този с Бенедикт uh -huh. към Барбач. А, аз си спомням, когато излезе, изобщо не го харесах, когато излезе първия му епизод. А, в сезоните имаше: ако не се лъжа, тъй като много отдавна беше това, преди повече от 10 години, а, имаше по 3-4 епизода, струва ми се, и следващия сезон излизаше най-малко след една година. А, мисля, че между два от сезоните имаше прекъсване от 2 или от 3 години нещо такова. Тоест, в крайна сметка с тия 4 епизода, които са, да кажем, 6 часа сумарно, а, някаква добре разказана история, а, стоеше време, което е много повече, отколкото стандартно за един сериал, който даже някои вече в този момент имаха, да кажем, пролета им приключва един сезон и есента започва нов веднага, т.е. с една кратка лятна почивка. И беше малко изнервящо да го чакаш, защото вече бяхме посвикнали на готово да пристигат разни работи. Но пък в същото време почти няма серия на Шерлок, която да не е интересна, добре написана, която да ти предизвика малко или много ума. И аз често искам. Повече искам, отколкото го правя, да седна и да гледам наново някои от епизодите. И примерно сега, като се приберем, то ще бъде ужасно късно, освен всичко друго, е какво сряда вечер. Uh -huh. Така че утре си е работен ден е, и най-вероятно към 12 да си пусна епизод на Шерлок няма да бъде оптималното, но може и да го направя, когато се прибера. Другия сериал е Фарго. Не знам дали си гледал. Аз съм страшен фен на филма Фарго. Като цяло, мисля, че братята Коен правят. Страхотно кино, но сериала Фарго е м, толкова атмосферичен и в същата вселената. Той по същия начин имаше един сезон, мисля, че на следващата година излезе един, после две години излезе един, после три години излезе един. Общо взето не бързат да го правят, но за сметка на това пък правят едно такова преживяване, че аз бях изпуснал два сезона, примерно последните пет години не съм гледал изобщо какво се случва с Фарго. Извънш разбрах, че са излезли два сезона, които не съм гледал и исках да ги гледам без да спирам. Толкова беше интересно. Не защото, нали, не като тия сериали, които трябва да го бинчна до края, а просто защото една страхотно, интересно разказана история и не е като да използва приеми а, тъй наречения клифхенгър на края, който да каже, о, този епизод как свърши, колко вълнуващо, какво ще стане в следващия, непременно трябва да си го пусна. А дори когато епизода завършва много завършено и следващия очакваш да видиш просто някаква различна част от тази история, пак нетърпението се дължи на майсторството, с което този сериал е направен. Аз считам, че това да. са два от най-добрите правени Телевизион, телевизионни шоута, всъщност, а, за последното, не знам, за 21 век дори бих казал, без проблем. Точно защото за тях сякаш стои вложението на време, мисъл, които са оставени да озреят достатъчно. Докато от друга страна виждаме, че поточната линия на неща като марвелските филми, сериали, там мултивселената им, която стана мултимедийна вселена, Uh, все повече и повече uh, дори така тежкарските фенове, хардкор феновете казват, че качеството много сериозно пада. Филмите изглеждат като написани по един и същи образец, ти знаеш идеално какво ще стане и дори героите да са различни, злодеите да са различни, някакси всичко просто се случва така, както се очаква да стане. Сериалите им са безинтересни, безсмислени, дори те правят някакви мини серии за някакви персонажи, които деца вика, никой не го интересуват нали, чак толкова много и никой не ги следи Особено и нещо се разпада в, в целият този модел на бърза и масова консумация. Умръзва. Аз дори си спомням, ето тук мога да направя спокойно и препратка към нашия подкаст, защото в първата си година, година и половина, Интералия имаше два епизода месечно. Два епизода месечно означава горе-долу през две седмици, нов епизод трябва да се запише и да излезе. А за един проблем, какъвто и да е проблем, ти да знаеш, че имаш едва две седмици да се подготвиш, защото имаш някаква интересна идея и искаш да я споделиш сега и едновременно да държиш високо качество на това, което представяш, то да бъде добре проучено и добре представено и същото време да представиш две съвсем различни теми в рамките на един месец, просто беше несъвместимо и в един момент си дадох сметка за това как по-бре да правим по един епизод месечно, но спокойно да имаш цял месец, аз да го помисля, с гости да помислим, кои да бъдат и така нататък, и така нататък. И мисля, че това е много по-успешен и много по-хубав модел за... конкретно за нашия формат. Нали? Щото ето, примерно, Любо и Стоян в Vox Nihili успяват да записват по много епизоди, държат страхотно качество на тях, но хубаво е да има и от двете, както се казва. Пък е до темпото, както се говори. До темпото е, да. Не на говорене, но на... Uh, работа, така да се каже. Uh, като каза братите Коен, се сетих пък за един от моите любими филми Големия Лебовски. Да. Където има доста uh, така, атмосфера на бавно живеене като цяло, поне при главния герой, uh, който го играе Джеф Бриджес. The, The Dude. да, пича. Uh, но там се нещо uh, в началото от Търсказвача, mm -hmm. Сам Шепард, който, uh, Сам Елиът по-скоро, не съм Шепърт, да. а, който а, разказва как той може да не е някакъв герой и много специален човек, но може би е човек а, за своето време и място което аз поне го виждам като някаква лека така критика срещу този забързан начин mm -hmm. на живота. И, и, в, тук, като го разказва това, дават как той бавно си ходи по халат в, в, в супермаркета и си избира прасно мляко, за да се прави а, бели руснаци с него после от тях, докато не прави нищо друго, освен нали? просто да си... А, като каза, не да се чилва, така се разпуска. Да се чилва. да. Си чувва, а, да а, в, да се разпуска в къщи. И, и, и може би някаква критика от страна на режисьорите към забързания, супер забързания, типично за може би не само Америка, но, но го асоциираме лесно с САЩ и може би сега не искам да задобавам в политически критики и нещо такова, но капитализма до някаква степен, да, може да. би. Да, а, и, и вероятно има някакъв резон за това и някакъв, някакъв смисъл. А, със сигурност не е валидно за всички западни страни а по един и същи начин. Но, но ми струва, че режисорите критикуват този забързан американски живот в, а, с, с филма. До, не, на, до една, от една страна. Има много други mm -hmm. нюанси във филма също. А, та, та да, те самите явно. не говорихме за Европа, за Италия, за. Да. А, и може би не само това бавно живеене, по-европейско и по. свързано с Стария свят, както а, се нарече. Да се върнем на темата за старостта, mm -hmm. нали? бавното стараване на Европа и бавното живеене на европейците. Но все пак, да, някои от тези неща хващат дикиш и <laughs> избиват и в, а, и в а, САЩ. Няма как. Там, а, както знаем, е доста разнообразна да. атмосферата, но цялостно наистина не се вписва в. А общо установение им начин на живот, ако можем да кажем, че имат някаква житейска философия, която е по-скоро тяхна, отколкото е европейска, нали, ако ги противопоставим двете. Ами, те може би философията да като земята на възможностите и безкрайните да, възможности. Безкрайните, неограничените възможности. Трябва да правиш да обавяш да напред към тези безкрайни възможности. Когато можеш да правиш всичко, защо не го да, правиш, нали? Да. Така че, пък казвайки от това, сигурно няма да те изненада. Една от концепциите, които са така основополагащи и много големи в а, бавното движение, а, пак започва в Италия и поради това се казва и по този начин, се казва читаслоу, бавните градове. Та бавните градове са цели градчетата, всъщност да, градчета може би е по-правилно казано, защото ако не се лъжат, те имат изискване да бъдат и с население нещо от порядъка на до 50 на хиляди души. Ще оставим линк отдолу към уебсайта на читаслоу. Те си имат много конкретни изисквания, как някое градче може да кандидатства, за да бъде включено в техния списък. Като това, което те искат е установяване на една а, устойчива среда, която се базира на традициите, на конкретните културни отлики на това място, на неговия оригинален облик. Нали, отново, в противопоставяне на глобализацията и уеднаквяването, което идва с нея. Там, а, гледах една статистика, всъщност, къде има най-много. И съответно по-малко такива регистрирани градчета, има по целия свят. Това е хубавата новина. А, общо взето, деца казва, на всички континенти има по нещо. На три морета. На три морета минимум. А, и седемте морета, даже бих казал. А, там. Много, а, много интересно, че на, всъщност на повечето места има по две-три в държава, да речем, които са го приели това като интересно и важно за тях. Номер едно е Италия с 75 селища. Нищо изненадващо, нали, пак казвам, то произлиза от Италия. Освен това, който е ходил в Италия, много добре знае, че там близки малки градчета много държат на различността си, на нещо интересно, което има. В тях и затова Италия всъщност е едно от най-хубавите места още от едно време, от този британски гранд тур, който бяхме споменали и когато говорихме за пътуването и за пътешествията в края на миналата година, където човек може спокойно да ходи Деца вика и пеша от село на село и ще вижда винаги нещо интересно, защото Просто в малките населени места там си държат. Тук имал крепост, тук има еди какво си лозе, тук пък има не знам каква специална гледка на морето, тук правим най-хубавия джелато, тук има еди какво си едиш този, да, нали. Yeah. А, на второ място е Полша с 36, което е общо взето по-малко от половината. 75 за Италия, 36 за Полша. Но Полша не била а, държавата, която бих се представил. Нали? На... Не, че е, тя там е супер, но. Но Нех в тази концепция на друга да отива да, да. съзнанието. След това Германия с 33, което честно казано, пардон, 23, което също е изненадващо според мен, защото Германия в топ 3 на, на бавен живот, не, поне стереотипния образ за Германия, който имаме изграден тук, категорично не е на бавно живеещи. Тук е интересно дали тези градчета в Германия са близо до италянската граница. Аха. В тази част нали Бавария и. По, по италянчената част на Германия. Ами, не е невъзможно. Не е невъзможно да са по-близо до, до Централна Европа и съответно надолу към Юга. по от Швеция. <си> и а, след това имаме Турция с 21, между другото, един интересен факт за Турция, а 2021 година официално одобряват Измир, който е третия най-голям град в Турция за първия изобщо по рода си експериментален. Чита, слово Метропол, т.е. първия гигантски град, който прегръща идеята за а, такъв бавен град. То е И а, Южна Корея, Сосем е след турците. Да, те също да. не са толкова стереот, поне стандартен пример категорично за бавен не. живот. И в същото време, например, поне държави сега. като... Испания, в които би си представил, че са много близки по съдба, или Португалия, които всички знаем, португалците, mm -hmm. каква широка душа са и как, ако Европа има едни сърца ти хора щастливи, доволни и да искаш да си домакини, това сигурно са португалците, пак имат само по 2-3-2-3 такива регистрирани. Чудно е, много е, много е интересно, защото така се е получило. Честно казано, не съм задълбал достатъчно в в него. Може и да е, ето ти Польша и Германия, там имаш и много засилена автоматизация, дисциплина и така нататък. И може би там пък точно по контракултурни причини. Ако в Италия са типично италянски културни причини, може би в Германия и Польша и в впрочем Южна Корея, която също знаем там економиката е някъде в небесата, като за Такава държава с тази големина и с това население. И културата на преработване. Също. И културата на преработване, може би това просто е част от е, отговора а, да. на тия засилени процеси. До такава степен обаче, виж, изостено, че ги нарежда сред първите пет. Аз бих предположил, но съвсем без да знам дали е така. Не че mm -hmm. в някои държави, като тези, които спомена Португалия, Испания и други, може би са доста близо наистина до тази идея, просто по начало, или няма толкова нужда да, а, да яхват а, по определен начин дефинирана на тази идея, или не е стигнал от тях, чисто защото, може би, не, не ги вълнува толкова. Нали? Ако, ако някой тирем каже, искате ли да включите към това, те може и на много матара да кажат, да, супер, ние сме си готови да mm влизаме -hmm. <laughs> с двата крака, но просто някакси не ги е докоснала, а не е стигнала от тях идеята. Така бих предположил. Защото наистина а, представата и, и това, което съм виждал на живо в тези места е, че биха паснали на това. Но на мен ме е интересно да те питам, а, понеже ние сме се говорили за тези тем преди, като природа и връзката да. между градовете и природата а, по позитивни и негативни да. гледни точки. Има ли в а, тези бавни градове, а, освен някакво запазване на традицията, на традицията и облика на смете градове, и някаква е, по-екологична, може би, идея и, или поне някакво по-различно от а, стандартното градоустройство съвременно? Uh, някакъв такъв подход към природата, градбиото, паркове, градини, околна среда, на около като цяло. Ами, Падал ли са нещо? Такова? Да, не непременно, но а, самото сло, но на английски така взето, го използват като ам, акроним за S, sustainable, устойчиво, L, local, All organic, органично, значи имаме устойчиво, местно, органично и W за хол в смисъл на непреработено. Mm -hmm. И в този смисъл там частта с органично и непреработено предполага и едно особено една особена отношение към природата, към отглеждането на ето подобни пространства, като бавните градини, които също са много характерни за тия места, в които макар, че поставят човека в центъра, все пак са някаква форма на градинарство, на отглеждане и така нататък. Но не съм попадал на тази под дивата тоест, нали, ние си говорихме и пък миналата година за опитомяването на природата. Да. По-скоро тук, тук става дума за някаква форма на опитомяване, на това как се отглеждат продуктите, на това как се подреждат градините, но не толкова на да се постави акцент върху самата природа. Защото все пак тук в центъра е града. Значи, Той града сам по себе си е известна опозиция на, на дивото. Да, но може би все пак, а, а, бих, пред... бих очаквал да са малко по-зелени от със сигурност. А... Сега, сравнение с доста други съвременни градове. Ами най-малкото това, което казах за италианските градове, то е валидно и за всички други. А... Градовете не изникват на случайни места. Да. Тоест, те обикновено имат някаква природна забележителност, която е интересна и чието опазване означава и опазване на културния облик на това място. Да опазиш кърджали без да опазиш перперикон е някакси немислимо. По същия начин, опазването на една гора или на един плаж, един бряг. Които са наблизо, една планина, по която да се направи екопатека. Нали? Тая планина я няма на друго място. Така че предполагам, че си прав. На мен също ми така ми звучи, въпреки че не съм попадал на, на някоя по-конкретна да. информация за тях. Но, но на там мотива, Споменати малко по-рано кино и аз пропуснах там да кажа, все пак ние се опитваме от време на време да насочваме нашите слушатели и зрители, откакто сме вече, колко става, една година стана откакто сме в а, видео ефира на YouTube, Май, в да. канала на Рацио, ето ако някой не е разбрал още и само сте ни слушали гласовете, аз ви насърчавам да продължите само да слушате гласовете ни, но ако ви е любопитно да ни видите как изглеждаме, можете да влезете в канала на Рацио в YouTube и да погледнете. Да говоряки за кино, а, мисля, че е готино да, да споменем някое друго име и да по този начин да насочим интереса на там, пък можем да направим един отделен епизод за бавното кино. И аз така, докато, докато мислех, докато разсъждавах, докато се ровичках за някаква информация, естествено, един от първите режисьори, който ми е хрумва е Тарковски. И той категорично е един от водещите в това slow синема бавното кино. А, като може би за мен специално най-представително, ето една конкретна препоръка, е Носталгия филма от 1983 г., в който има една. Не знам дори как да я наръка. Тя е отвъд култова сцена. С един човек, който прекосява един басейн. А... Сух басейн, нали? Пресъкнал басейн, май беше. Да, да, точно така. С една свещичка, която се опитва да опази, докато стигне от единия до другия край. И всеки път, когато тя загасва, той се връща в началото и, и ги извървява този път обратно. И тази цялата сцена ние не я наблюдаваме с а, каквато и да е редакция, какъвто и да е монтаж в нея. Тя дълга 8-9 минути. И това нещо, то само по себе си можеше, както се казва, визуално да бъде преразказано и в две минути, щяхме да разберем за какво става дума, но да я преживееш в рамките на тези 9-10 минути, в които, нали, 8-9-10 минути, в които режисьора е искал е, качествено различно преживяване. Тук имаме Микеланджело Антониони, разбира се, а, Белатар, не знам дали си гледал, как го правиш на български, Сатанинско танго, може би. танго, на да, да танго. а, танго. дето аз се го отлагам, но с голямо удоволствие, скоро ще си направя един киномаратон с него. А, Нури Билге Джейлан, Uh, Жоро и Мими, много добри приятели, ме открехнаха за него и гледахме един чудесен филм, който се казва Once Upon a Time in Anatolia. Имало едно време в Анадола, 2010-2011 година някъде там. във uh, филма една група от хора, полицай, прокурор, съдебен лекар и един арестант пътуват по пътищата в uh, селска Анадола в търсене на едно конкретно място, където задържания е. Убил някого и е заровил тялото му. И проблема е, че всички завои там изглеждат горе-долу по един и същи начин. И я просто си спомня, че това се е случило до някакъв завой, пък после си спомня, че има чешма и те постоянно спират на едно място, отиват, търсят, не е тука, дразнят му се на него, бият го, псуват го, спират в едно се по едно време, защото те са тръгнали явно много късно да пътуват или просто им е от цял ден, смрачило се и така нататък и така нататък. Да. Нещо, което отново може да бъде преразказано много кратко, но именно в тази продължителност и протяжност на действието, а води просто до едно преживяване, което е неповторимо. То трябва да бъде изгледано. Така преразказано, дори сцената нали, с свеща от носталгия по никакъв начин не може да наистина да представи това, което е да гледаш филма и да стигнеш до нея. Да, как, както го разказа, силно звучи като нещо, което си струва да се гледа. Благодаря за препоръката не, съм, не го, не го бях чувал този режисьор, така че ще, му, ще го погледна. А, ще се хвана малко за другите, които спомена, понеже на тях съм и гледал няколко неща. А, така, супер. А, на Белата всъщност не съм. Така, най дългия от всичките тези филми, <laughs> най-бавен, може би, не съм го гледал. Но и той колко той е примерно 6 часа, искам да кажа. Е, трябва да проверим. Добре, не че, помен, добре да... че имаме бързите технологии да, да. да ни помогнат в а... да Хвани, сега ще проверя. За свещана в Носталгия се замислих, че всъщност той ако бърза, тя ще изгасне. Така че ако целта му е да я запази горяща, трябва да върви малко по-бавно. Което. Тоест, да намери точно темпо, за което mm -hmm. се говорим, а, днес. А, от друга страна, Търковски има една книга за времето, конкретно. Сега ми бяга за главието и после ще го погледна и може да я сложим в бележките към епизода естествено времето а, и ролята му при киното, все пак. А, мисля, че на английски превърха като а, Sculpting in Time или нещо такова, като забравих руското заглаве заглавие оригинално, как беше. Има е преверена, дори ако не се вържа на български, а, може би се струва да се погледне. А, Микеланджо Антониони, той е също горе-долу неговото поколение на Тарковски. Uh, Италянския режисор, много го харесвам uh, аз и той, не, той също има пък тук да се върне малко към природата, сега не че пред Тарковски няма да. а, такъв елемент, но uh, при Микеланджело Антониони също поне в някои от uh, известните му филми, тя дори не е толкова наблегната, но заема много, чисто време во <laughs> точно, uh, голяма част, например, за Бриски Пойнт. А, да, сега ми бяга на български. Как го превеждат. Ако изобщо го привяжа по нещо е едно географско. На мен, ми място. се върти, че така го превеждат за Бризки Поинт. Да, то е едно място в САЩ. Мисля, че беше нещо като открита мина. А, не мога да се каква точно. И там двамата главни герои. Не мога да се каква част от филма прекарваха, mm. но доста голяма част от филма, просто двама млади а, загубени в а, един по. Може би романтичен смисъл на думата. А, герой в това е много странно географско място, точно са е доста странно. А, и не е типичната природа, която бихме се представили като гората, морето и така нататък. Да. А, друг, другата, а, за която сещам, пък е при професия: журналист, който много препоръчам този филм на всички, които слушат, mm -hmm. а, с Джак Никълсън, Джак Николсън в италиански филм. А, не говоря на италиански, мисля. А, там пустината и, и не градски, може би подобни на а, Анталия сцени, но не в Анталия, по-скоро в Африка, ако не се лъжи, бяха се срещат. И сега може би той все пак го прави с някакви по-изобразителни идеи, т.е. да опише нещо свързано с героите или идеята на филма си, но все пак природата е една така много особена природа. Не, на пуста, не, може би дори на точно пустиня ами, савана в Африка или ни страни такива а, географски образования, като в Загриски mm -hmm. Използва ги, за да забави темпото на филмите също. Осъзаемо. А, а, а при Киеростами, се uh, сетих за един от може би най-известните му филми, който се казва: на, на английски го превежда Taste of Cherry, а uh, на български не съм сигурен дали трябва да е по-скоро Вишна или череша, uh, но да кажа, вкус на, вкусът на вишните на mm -hmm. А, uh, И там, всъщност, може би може да направим аналогия с няколко неща, които по-рано днес споменахме: От една на възрастта, и uh, сега тук ще да спомня няколко важни спойлера за филма, така че ако някой иска да го гледа, няма да са тотални спойлери, но а, така... Да превърти а, две минути, да, три напред, да. Там главен герой, това се разбира сънително в началото още, а, иска да се самоубие. И, но не го, не се показва толкова, не го казва толкова директно. Той търси някой, който да... А, го зарови, след като се съм убил нещо такова. Mm -hmm. Това се разбира нали, като намек доста в началото, но все пак а, е така, доста ключов детайл, а, и, и пита различни хора, доколкото знам, дори и ми използва а, много непрофесионални актьори, ами, да. местни биота деца, всякакви жители, граждани или а, така, селени, зависка да се развива действието. <същ> в неутрален смисъл го казвам. Да, да. А, и те, те допринасят за едно много естествено усещане на мястото като цяло, което се описва. И там беше едно градче, не много голямо, колкото се помням. А, и главно игра е на кола обикаля и пита, разпира да различни хора, които му се труват подходящи и ги пита дали може да казвам, измисля се една история и ги пита дали може след това да те да дотират Фере колко часа еди къде си и ако той случайно е там и не е жив, да го заровят. Това е, това, това е горе да го прави през много голяма част от филма. Интересното са е вече интеракциите му с различни да. а, от тези хора, защото те всички са много различни. Едно, а, един тинейджер имаше, а, един, ако не се строител и може би най от откъдето идва и заглавата на филма е с един възрастен човек, който го насочва към. който го разбира на къде е. Защото другите, някои от тях не, не, не го разбират разбира много точно. добре и ме да. е странно, но възрастният човек някак се го усеща и го насочи към една градина Черешова или Вишнева, а -а -а. мога да се помня. А, за да му напомни, това. точно това забавяне нали, да усети, да не, не бърза да, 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 да си отиде, а, ами да забави темпото малко и да се наслади на тези много древни неща и да си припомни вкуса на да. плодовете това забавене по някакъв начин, понеже и за смъртта си бяхме говорили преди време, може да се отнесе и, и към смъртта, т.е. да забави малко бързането към смъртта. Един вид, който може би е свързан с нали, цялата, цялата култура на бързо шофиране, много бързане за някъде все, което може да ни накара в някакъв случай да ами да не оценяваме някои неща, може би толкова в живота. Със сигурност, най-малкото, когато бързаш, много често подминаваш. Да. А, в тая книга, която със сигурност, не знам, ще трябва да намери място някъде в някои следващите ни епизоди от тази поредица за бавното. А, Бавно на Милан Кундера силно ти е попадала. Тя с една светло да. много симпатична корица, един велосипед, ако не се лъжа на нея, така нарисуван. Да. Uh, много простичко, де се вика, с един размах. Uh, да там, там има една, един много известен цитат, който ми е попадал отделно от книгата за това, че ако един човек върви по улицата, не как бавното е свързано с паметта, с спомнянето, а пък бързото с забравата. И казва нещо от типа на един човек, ако върви по улица да иска да си спомни нещо, той ще забави крачка, защото забавяйки се потъва в спомените, започва да се рови в паметта си. А когато го видиш да бърза по улицата и когато иска да забрави нещо, той започва да бърза по улицата, защото някакси това му създава предпоставката и в mm -hmm. съзнанието си, а не само в тялото си, да го отмине. И е според мен много проницателно, много интересно наблюдение върху бързането и, и бавенето, включително, що се отнася до смъртта. Нали, да забавим, не бързай да умреш. Ето ти, тук не е анти-ейджинг, отложи смъртта, отложи стареенето, да, но... ами slow aging. Точно, Устарявай така... с правилната скорост, наслаждавай се на начина по който времето ти изтича. В един момент то ще стигне до края си, така или иначе. Наслади се и на този момент, ако можеш. Стареенето срещу машините. Стареенето срещу да, машините. Нещо да, точно. точно. А, ние сме споменали, между другото, и други бавни неща. Uh, които само използвам случая е така, за да ги хвърля и да ги, да ги припомня. И тъкмо да ти кажа някои от по-интересните работи, които са ми попадали. Uh, що се отнася до гейминга, Джърни. Помниш, ние да, споменавахме, когато си Journey. говорихме, мисля, че за. Точно за опитомяването. Дали беше за опитомяването на природа, или беше за виртуалната природа? Това да, един... е един... Patreon Special епизод. Mm -hmm. Да, между другото, ето тук рядко се случва това в средата на епизода, обикновено е към края, но сега ще се възползвам от възможността. Ще кажа благодаря, ако сте оцелели час и 5 минути, за да стигнете до тук. И ако ви харесва такъв тип разговори, бавни разговори, по-бързи понякога, със силно за нас много вълнуващи, можете да подкрепите Рацио на racio.bg на клан support. И ако ударите едно финансово рамо в Patreon, ще получите достъп до един страхотен Discord сервер. И в този страхотен Discord сервер, освен че така, получавате възможността да си говорим на всякакви такива теми, тези, които обсъждаме тук и много други, допълнително разширено с едни страхотни хора. Също така през миналите години имаше едни специално за патрони епизоди до които предполагам, че и новите патрони биха имали достъп. А, така че можете да чуете един интересен любопитен епизод за виртуалната природа. Там си говорихме за една игра, която се казва Journey, в която ти си едно човече в една пустиня и то изглежда като безкрайна пустиня. Ти нямаш точно посока в която да поемеш, но някак си малко по малко се ориентираш и минаваш ни такива пространствени пъзели, подскачаш, намираш части, то беше от спомените си, от себе си, нещо такова, но играта е наистина едно въплащение на бавния гейминг, защото няма Бързане за никъде, нямаш време, което изтича, няма други състезатели, срещу които да играеш и те да ти бият рекорда. М нищо, дори нищо подобно. Нямаш конкретна мисия, която е важно да изпълниш по-бързо или по-бавно или за точното време. Просто си там в тази пустиня и можеш да прекараш колкото и както искаш времето си. Както каза за игри, да. А, това е пустината. Отново ми напомня за Антониони и професор Журналист mm. и много, много, добре, много, добре се въввръзва с а, цялата тази идея, а, може би за бавната пустиня, пък тя каква другата да е, освен бавна пустинята. Ние за нея правихме епизод миналата година, виж колко да. само, а, как се казва, препращащи сме да. към собствените ни епизоди. Да, да, абсолютно, а, перфектно пасвата. Все се за една игра, на която каза бавни игри, на която попаднах наскоро. не съм я играл, да. а, обаче много бих тя инди да е играл. А, мисля, че се роди а, от някакъв гейм джам наскоро, не българска. А, доколкото виждам в Steam, авторите са The Water Museum, а, някакво студио. Тя се казва Arctic X. И има един такъв много PlayStation, едно а, вайб и така графика и усещане. Тя понеже все пак инди игра не е направила да. много голямо студио. А, и там играчите е. тя, тя, се, тя е описана като. Uh, Sci-Fi игра за готвене. Sci-Fi е sci готварска игра, фантастична готварска игра, в която главният герой uh, е готвач в, Антарк... в база в Антарктика така. и иска да я избяга и а, готви нелегално яйца, не знам какво точно значи това. Но една голяма част от а, играта е а, как пред, пред играча от първо лице има един тиган, който трябва да да движи, докато се сготвят някакви яйца или средини, дори в някои се сложени с консерва върху тигана отгоре направо. Тоест има, okay. <laughs> има доста така голям пародиен и, и, и хумористичен елемент, но пак не помня за това бавно. Понеже сега те къде да избягат в Антарктика, И освен това е готвач че готви яйца там. Да, а, и няма много продукти, няма много местни. Бав... Няма много бавна храна врата. Тоест, бавна няма храна. много бавна храна към а, производство, но пък вероятно имат мотивация така да не бързат много с храната на тактика, хората. А, а, няма представа. Имаше няколко рацио събития с учени, които май са били там. Да, ми си. А, но не си спомням дали са споменавали за. Дали, бавно се хранят в Антарктика. Та, да, затова се сетих като каза бавни игри. Ако я пробвам, ще дам отзив. Добре, много, много. ще бъде готино в Дискорда направо. Mm -hmm, Между да, другото, да. можеш да пишеш там хората, пикси скефи или да чуят повече за нея. А, друго нещо интересно, което попаднах, нали оставяме на страна тип бавни медии, бавна телевизия, бавния живот си е нали, една цялостна такава философия, която може да оставим на страни, или бавни пари, бавна медицина. Едно от по-любопитните неща, на които попаднах е бавно родителство. А, след това не е как да кажа, ситуация. Няма да го наричам проблем. <си> ситуация, с която аз специално на този етап съм имал а, удоволствието или ужаса да се справям. Родителството имам предвид. Но ам, това е концепция, която противостои на. на Печално известното явление хеликоптер парентинг, хеликоптерните родители, които през цялото време бдят над детето си, нали? майката орлица, родителите, орли, които а, до такава степен а, контролират живота на детето си, че му уредят програмата, вместо него решават проблеми и така нататък. Бавното родителство поставя акцента върху това, детето само да се ориентира в света, т.е. ни минимални, почти невидими родители да има там, които го насочват и му помагат, но в никакъв случай не се опитват да превземат контрола върху живота му. Това също е много освобождаваща концепция, защото много често, ето аз като учител го казвам това нещо, родителите не си дават сметка колко изземат от автономията на своите деца. Аз преподавам в гимназия, на големи ученици. Има такива на по 16-17, които, като възникне някакъв проблем и Цъфва майка му или баща му, да му решава проблема. Това не е малко дете, което да не може само да се справи с този проблем. Mm -hmm. И подобен тип отношение много зловредно бих казал. Но право причинява зло не просто вреди. Причинява зло на тия деца. Прави mm -hmm. ги несамостоятелни, зависими от родителите им, неспособни да управляват себе си и собственото си време, докато ето бавното родителство казва, не бързате за никъде, има време, това е човек. Човека живее достатъчно дълго, ще се ориентира в света, не се притеснява. Нямайте. другото, което е пряко свързано с това е бавното образование. Бавното образование е един альтернативен модел. Ние в момента виждаме, че училището преживява криза своеобразна, отдавна вече, поне от 30 на години. То, се вика, силно откакто е създадено, се е разправя, че училището има сериозни проблеми, но някакси от 30 на години на преден план е това, че живота се развива като ежедневие, като бит много по-бързо, отколкото училището успява като институция да го настигне. Съответно, то в един момент е позагубило авторитета си и, лека по лека, ако не се промени и не отида към някаква различна форма от това, което е, то ще изгуби изцяло смисъла си, защото там, освен да се срещат и да социализират, т.е. като някаква социална среда, нали, училището все пак има и някакъв Възпитателен елемент. Но ако ти не си готов, например, ето, училището като цяло не е много готово да приеме технологиите съвсем при сърце и да ги включи в себе си като интегрална част от образованието, а пък технологиите са навсякъде в бита. Защо да не сме отворени към нещо такова, към един технологичен прогрес? Аз мога, разбира се, аз много харесвам хората и човечеството. Не бих казал, че съм техноскептичен, но все пак малко или много, по-скоро предпочитам именно този жив контакт. Това, което възприемаме е като традиционно образование, но в никакъв случай не смятам, че технологията трябва да бъде изцяло изхвърлена от училището, за да може училището да бъде топък като контракултурно движение срещу другото, което да, се случва да. в света, нали? И някакси не успяваме да се справим Та това. А, бавно образование е, понеже ти спомена Сократ малко по-рано, когато каза за Клифърт Саймък или Симак, някъде да, ми е попадало и, да. и едното, и другото. Така, То, е така и не... се пишем на. Не обаче... Майче си го превеждат Саймак, да. но струми ми се някъде ми беше попаднал любопитен факт, че всъщност се казва Симак или Симак. Така сигурност, но -та, да, може и да е грешно Саймак продаване. Така... Когато, когато го спомена и спомена э, сократическото, там всичките разни да. усократчени хора, а, всъщност э, до голяма степен това бавно образование залага на този модел на една диалогичност, на, на една по-скоро на качество, отколкото на количество. Не на покриване на някакви тестове или нещо подобно, не ли, на отговаряне на критерии, защото в момента образованието има доста такива. Тъй като виж учебната програма, заложена от Министерството, одобрена от държавите, глобализацията и това, което тя носи със себе си в уеднаквяване на учебния материал, ще видиш, че те са ни доста стриктни изисквания. Докато може би пък образованието в крайна сметка би могло да бъде по-индивидуализирано. Трудното е, че нали, като имаш класна стая с 30 деца, няма как на всеки да обърнеш внимание. Тоест, това е модел, който на този етап е приложим в някаква много по-малка общност. А представяш ли се, ако тази тенденция за забързване в образованието се задълбочи в някакво момент бъдеще, това е леко, може би така, фантастично или антиотопично, дори, mm. да има някакви нелегални бавни училища или забавно образование, където да се събират младите децата и тинеджерите да някакси да правят нещо, което може би те виждат за по-смислено и целенасочено пак в контекст на тези бавни храни. Мога само да ти кажа, че това е страхотен сюжет за <същ> някоя научно-фантастична книга. Или най-малкото фантастична. Не е нужно дори да бъде научно да, обоснована да. под каквато и да е форма, но звучи интересно. Да, естествено, че е възможно. Въпреки, че, ето, аз примерно, образованието не мисля, че е бавно образование. Нали, то очевидно, щом съществува бавно образование, то е альтернатива на стандартното. Но в същото време образованието в никакъв случай не е и бързо образование. То е изостанало. <съща> <съща> да, да. Нито бързо нито бавно. по-негативно бавно Някакси, леко. То е в най негативния спектър на, бавно, на изостаналото вече. То не е бавно, защото бавното все пак слага акцента нали, върху тия неща, когато говорихме. Качественото, класическото да. и така нататък. Тук то просто е не, не от времето си, нали, uh -huh. някак си... Анахронистично такава. Да, да, изгубило време вие си смисъл. И във връзка с образованието пък, нали, ето вижте тук родителство, образование, последното, което мен понеже ме каса и за това да попрочетах повече за него, е тъй наречената бавна наука. А, манифеста на бавната наука е оставете учените да работят колкото време им е необходимо, не дейте да ги пришпорвате. И се оказа, че в момента а, настоящата тенденция статуквото е на и наречения uh, Publish or Perish Principle, или принципа или публикувай, или изчезваш. Тоест, да крайно го изтриваш. Та взето, uh, академиците по света, в, на всички нива, не само тия с титулата академик, са принудени да постоянно да публикуват. За да могат да, да. да бъдат релевантни, за да могат да получават грантове, за да могат да оцеляват под някаква форма. И ако те не произвеждат наука, буквално както се произвежда продукт. И това е много да, плашещо да. да мислиш за науката по такъв начин. Комерциализация. Индустриализация, индустриализация на комерциализация и двете неща. Да, те просто е много вероятно да загубят не просто работата си, ами изобщо влиянието, което имат, без значение колко голям е труда им. А в същото време, нали, един учен може да са му необходими 20 години, но за тия 20 години той да направи една страхотна теория, която наистина после дори да се докаже, да нали, направи едно голямо научно откритие или нещо подобно, което да преобърне начина ни на мислене и на възприятие на света. И в една среда казва, нали, тази бавна наука, в която ти постоянно пържиш учените ти, давай, давай, пиши, произвеждай, дай, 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 а ти им махаш това спокойство, което би трябвало да имат в ума си, за да могат да се Отдадат на свободната си мисъл. Защото нали, с, с бъвността идва и тази свободна мисъл. Не знам дали ти е попадало покрай Япония, нали, тия, които за първи път слушат подкаста, може би не знаят, че ти си японист и така добър познавач на културата им. Това понятие Ютори скоро ми попадна. Ютори, схващано mm -hmm. като някаква форма на пространство, свободно или нещо такова, което е някаква, пак такава, философска концепция. Uh, попадна ми в една статия свързана с Икигай, което вече да. мисля, че придоби световна популярност. Та това Ютори означава да имаш физическото, но и умственото, и духовно Пространство, за да можеш да си спокоен. Тоест, това е точно да, да тръгнеш малко по-рано, за да може ако срещнеш познат по пътя, да поговориш с него и пак да стигнеш на време за мястото, за което си тръгнал. Да не ти бъде на гъчка на програмата, някакси да така да си планираш mm -hmm. да си редиш всичко, че да имаш усещането, че около теб имаш свободно пространство, както физически, така и за маневриране на идеите, плановете, мислите ти. И едно състояние, в което ти. Нали вече се отпускаш, и мисълта ти е успокоена мисъл. И в този да. смисъл такава, която влиза повече в дълбочина, а не френетично да се клати от една тема в друга тема и да подскача като луда. Същност за една дума и оттари: не знам дали, има, дали... същото ли има общо, понеже има някаква вариант да ага. имат общо и да се различни. Но това е пак свързано с най-лекота такава, така че... Може пък аз да се бъркам. Мисля, че беше а, Ютори. Но... Не, абсолютно е възможно да... да. Обещам да а, го има, има... и да го сложа като линка на теб, ще ти го пратя специално. <laughs> а, иначе, иначе не съм задобавал в IKIGA и толкова и а, това конкретно, което споменаш, но определено в японската култура има един... Uh, непривидно добър баланс между технологиите и това забавене на да. темпото, макар и те да се преработват много като а, uh, но поне визуално така видимо и като атмосфера и, и в някакви извън корпоративно, така да кажем, да. се усеща малко повече. Uh, и, и може би дори влияе по някакъв начин на Запад, защото все mm. пак този, тази част на света е популярна, така че може би някакви такива, uh, както казвате, неща може да остават следа и... Със запад. сигурност. Да. И това мен ме води към, може би, последна тема. Так, така че, ти ако се сещаш нещо друго, защото аз съм готов да минем към бавното движение в другия му смисъл. Да, но, но преди да скочим на спорта и на, на този тип движение, тук ти ми беше споменал Котич по едно време. О, да. А... И мисля, че е по-добре сега, да сега да говорим за него, за да можем после да оставим така сегмента за спорта, посветен изцяло на него. Да, ами те всички тези. Uh, нещо си, нещо си кор, нали, съвременни да. тенденции uh, до някъде, може би, произлъщи от Tumblr uh, сайта преди години, до някъде някой преди това, вероятно, още uh, те са ни, може би, съвременни до някаква степен интернет, uh, интернет... а, от интернет тенденции, но все пак описват неща невиртуални. не виртуални. И има много видове нещо си кора, нали? но в случая това, което до някъде се сетих, че може да се асоциира с бавното живеене, в смисъл в който обсъдихме, е Cottage Core и това е Uh, един, един стръмеж, който може би до някъде през пандемията се засили сякаш, когато хората тръгнаха да търсят по-спокойни места и така или иначе бяха затворени в градовете uh, и изолирани социално. Та доста хора сякаш се насочиха към по-малки населени места, където да им е по-спокойно, може би. А uh, сега вече причините защо са много и различни, най-вероятно. Uh, но там сякаш се засили този котичкор, който е това, uh, тази естетика на а, живота в а, една а, спертната каштурка някъде близо, няма значение на лекаря, но на по-тихо, спокойно място. С всичко, което идва с това и като цяло бавни занаяти, а, mm -hmm. това, което дали, може би до голяма степен хората да са правили преди 100 и повече години, но а, пречупено през една такава призма на бягане от този забързан живот. Те хора към Котедж, нали? Към... А, забравих, може би, най-добрият превод на Борис, който е бил, но а, някаква спрятната каштурка. Да, да. Да. Има и Гоблин Кор. Гоблин Кор. Не е толкова гарен, колкото звучи. Той, той е, той е <laughs> много близък до котеч Кор, но до някаква степен, а, понеже част от критиките към Cottage Кор са, че игнорира, а, игнорира много от... А, по-неприятните неща от живота в малка къща на село. Аха то .е. твърде идеализирано, твърде да. утопично. Е, да, така ли? да. И, и това е, може би, валидна критика. Да. Те гоблин-кор е нещо, което изтъква а, като цел и нещо позитивно другата част от а, тази естетика, т.е. по-мръсното до някаква да. степен, а, дори визуално като дрехи, може да потърсите онлайн, гоблин-кор, Fashion или нещо такова, и някакви по а, цветове, свързани по някакъв начин, може би с почвата, които асоциираме. А, има някаква такава естетика, сякаш също а, върлуваща из виртуалното пространство. Не знам доколко хората реално спазват всички тези. А, Упорни точки на тези естетики, да. но но ги има като идеи. Явно някой се замисли, се казва, нали, бе, тук не ме кеф тези неща в забързаното ежедневие в града, а да отида да, живея като гоблин в някаква къщурка. Много тъла съм с мисъл е това. Но, нали, го, казвам, гоблинкор не е да. негативно, а, не, а, не, е някакъв жанр детмето или нещо такова, примерно. То, точно така звучи. Че... Така звучи, да. Като а... музиката, която Спайдермен никога не би слушал. Гоблин <laughs> По-скоро е някаква по-пак причупена рустическа естетика през а, едно виртуално. А, една виртуална призма, може би. съвременна. <утирът> Много е интересно това. Съсилно ще го потърся, защото Котичкор съм чувал, но Гоблинкор това е новина, както се казва. да. <сък> <сък> Ами добре, най-накрая, все пак да дадем ни 5 минути и малко повече, и на бавното движение в смисъла на спорт. А, може би това е най-странната тема, в която да говорим за бавност, защото, особено когато кажем не просто движение физическо, ами спорт конкретно. Представата е за нещо доста динамично, състезателно. Нали? Без значение дали са индивидуални mm -hmm. или групови спортове, те са доста по-резки, доста по-травматични, защото са резки, доста по-забързани. Динамично да. Наистина много динамични като явления. В същото време обаче имаш неща като йога и тайчи, които все повече и повече стават част и от нашата западна култура, които сме ги приели от изтока, по-точно от далечния изток. Mm -hmm, да. и, и са започнали да се превръщат в редовна практика. Де, точно това, те са някаква форма на практика. И при тях имаш едни бавни движения, една осъзнатост на това как се чувства тялото ти, как преживява едно опъване. Нали? футболистът Футболиста, който рита топката с идеята да вкара някакъв гол там, той колкото и да е тренирал, той не желая да изпита сам, самото свое тяло в момента на ритнането, но застанали я в куче гледащо надолу или нагоре или някоя друга асана от йогата, напротив, той трябва да задържи една поза. Той трябва бавно да се разгърне в нея, трябва да остане в нея дълго време и през цялото време да има съзнанието от върха на пръстите до главата си, до петите си, как се усеща неговото тяло, за да може да спре евентуално в момента, в който усети напрежение, повече от това, което му е необходимо. Освен И... това, няма да усети бутонките на някой противников играч. Няма в... опасност за това. Някоя част тялото. Най-много някой много бавно вдигайки крака си, бавничко да го не. изрита и по-скоро избутал, избута, отколкото нали, да, да го шутира, както си се казва на хубав български език. Това са практики, които благодарение на пандемията и локдауна, според мен, успяха да претърпят допълнително развитие. Не, че имаха нужда от преди mm -hmm. това. Йогата особено си е някакъв голям стандарт, но като че ли по това време, в което човек се затвори и беше принуден на по-голяма бавност, бавност, с която не е свикнал, Uh, някакси на мен поне ми се струва, че излязоха на преден план всякакви такива mm -hmm. бавни uh, практики, свързани с тялото. И дори спорта обаче в никакъв случай не е непременно бавен. Аз тук намерих една интересна статия, която е казва Slow Sport and Slow Philosophy. Бавния спорт и бавната философия. Super. Практики, които са подходящи, в скобички, не само за локдаун. Mm -hmm. Не, ще сложа един линк към нея. Отдолу да я видят и останалите. Сега тук нямаме време да минаваме през цялото нещо, но тя даже би казал, че по-скоро е така отгоре-отгоре информативна, която говори за медитативността в спорта, да. за това как някои практики точно като йога, тайчи и бойни изкуства, между другото, които могат да бъдат много травматични и могат да бъдат много динамични, но все пак при много от тях имаш една много по-голяма осъзнатост на това как движиш тялото си. Да. Нали, как, точно как трябва да застанеш тук, рамото ти е погрешен начин, изправи го малко, еди, какво си, тук трябва да удариш, ама трябва ръка ти да еди, как си завъртяна и всеки, който е практикувал някакви бойни изкуства или бойни спортове, знае, че минаваш през едно обучение в правилност, което изисква от теб ти известно време бавно да повтаряш определени движения, докато тялото ти започне да ги възприема като, като втора природа. И веднъж като да. ги освоиш, вече ти можеш да ги извършваш и много бързо. И, то се голямо усилие, това също. Голямо усилие. И това е много интересно. И на фокуса всъщност на статията, който на мен а, ми направи много голямо впечатление и затова точно искам да... Да разкажа малко повече за нея е, че всъщност през цялото това време ти имаш едно единство между тялото и съзнанието. И в бъвността с която изпълняваш една физическа дейност, тя ти помага да освободиш ума си, защото при обикновено при забързаната физическа активност ти имаш един много по-невротичен ум, който също трябва да следи. Сега посягам за чашата, сега местя микрофона, сега трябва да запиша нещо, трябва да го оставя да стана, ще пия едно кафе. така ти шава заедно с тялото ти. Докато там, където имаш някаква бавност, умът ти също е бавен. Ти му даваш възможността, пространството да бъде медитативен дори. Тоест той да, да влезе в едно такова автопилотно състояние. А, споменаваше се, не съм сигурен дали в статията, може би в статията, ама аз си отбелязах им е някакви интересни неща. А, е това, шикантаза. Не знам М -м -м. дали ти е попадало. Май не. Това е някаква дзен практика, която се превежда като просто седене. Mm -hmm. и... Да, и... дзена го има това доста. И, и ти казва, тази практика всъщност ти казва, че ако седиш по възможно най- безполезния начин, нецеленасочено седене, но седене в което нищо друго не искаш да постигнеш, освен да седиш, можеш да разтовариш ума си и да влезеш в максимално бавен режим, което пък да ти помогне ти да се чувстваш по-добре, защото това, което дори на български почват да го превеждат като wellness, мен да. изключително много ме забавлява, но благосъстоянието на тялото да. и на ума ти, всъщност се възбужда много повече в такъв тип бавни физически практики, Отколкото в някакви много по-резки, много по-динамични. Да. И аз това го осъзнах по много, как да кажа, неприятен начин, защото а, претърпях един инцидент. Такъв не голям, слава Богу, а и ходих на физиотерапия. Известно е, всъщност не е физиотерапия, защото физиотерапия е там разни токове, работи, пускат, за да стимулират да. тялото, е това на кинезитерапия, да. която изисква някакви движения. И там има възможност в тия посещения на кинезитерапията да говоря доста с. Той се оказа много свестен самия. Той не е лекар, той е кинезитерапевт. Включително част разговорите ни бяха свързани mm -hmm. с това, че на тях не е отредено да бъдат а, медицински лица, те са здравен персонал но Не медицински, въпреки че на практика ти помага тялото да се излекува. И много обсъждахме с него и той каза, че а, така, ако можеш да изпълниш едно движение от тия всичките, които той ти казва, възможно най-бавно, това е много по-добре за тялото mm -hmm. ти, защото ти ще натоварваш и мускулите ти си много по-равномерно, нали? Ако рязко си клатиш главата напред и назад, може да се хакнеш даже доста здраво. Mm -hmm. Но ако това е едно контролирано движение, ти някакси много по-добре. Оставяш много по-широка възможност на тялото ти да се адаптира към тия движения и съответно да изгради съответната правилна реакция. Дали изграждането на конкретна мускулатура, която е била наранена, или поправянето на нещо, което е разместено. И там в тия занимания, всъщност, които имахме, ние през по-голямата част от времето, те бяха примерно десетина пъти за по 25 минути, а ние почти не си говорехме. А, и в това време, в което ти не говориш с някого, но бавно трябва да опъваш някакви ластици, ръцете ти нагоре, надолу и така нататък, и да си концентрираш това как тялото ти го понася, днеска натоварил ли си се повече от миналия път, можеш ли с ластик, който е по-обтегнат да го направиш и така нататък, всъщност супер много разпускаш от е, напрежението, което иначе се трупа от обикновения живот. И въпреки, че ходех сутрин, сутрин както е добре известно, си много по-отпусна, защото ако си свестен, си се наспал, децевика вика, и, си отпочинал на те, почне ти се е натрупал някакъв стрес. Въпреки, че сутрин в толкова нестресиращо състояние съм ходил, тръгвайки си оттам, аз пак съм се чувствал винаги по-разтоварен от това. Тоест, откриваш нови граници на разтоварване, до които дори не си подозирал, може би, когато влизаш в такива практики. И аналогично беше, когато ходех на йога сутрин, защото аз няколко години практикувах някаква йога и а, имаше един период, в който успях да ходя на много ранни практики. 7.30, 8 сутринта. Еми ден, в който в 7.30 започнеш с един час йога, без да бързаш за никъде, спокойна, макар и напрягаща. Нали, т.е. тя не е била почивка за тялото, тя си е практика. Все пак, някаква форма на тренировка е. А, след това целият ми ден е бил много по-щастлив, много по-спокоен и до някъде много по-осъзнат. Супер, това звучи много яко и не съм изненадан, че аз лично нямам толкова опит с а, а, точно тези а, практики. Ми не е, ти пожелавам но... с кинези терапия със сигурност. <laughs> да, но, но поне звучи, че е че, че помага <laughs> и че е полезно, така че надявам да има ефект наистина дълъг, да дълготраен. А, вау, това само една скоба лека за, по, по линията, по която говореше досега, а се сетих за един японски спорт, може може да се нарече стробата с лък. Ага. -до, да. а, където а, да, основна част от практиката е да преди да почнеш да стреляш, доста някакви месеци, може би повече наред, само изпъваш тетимата mm -hmm. на лъка. И Чак доста по-късно идва времето, в което почваш наистина да изстрелваш стрела и, и може би има връзка дори с дзен, както спомена, може и да няма, не съм в сигурен в момента, а, но определено е едно забавяне и, едно... и, и със сигурност е доста медитативно, а, когато го прави човек, но е доста установена практика при а, тренирането на стрелба с лък, поне в Япония също така. Това е някаква интересна хармонизация да. на между тялото и лъка, да свикнеш да го опъваш това движение, да ти стане привично някакси, да. може би. Само става част от тялото ти, може би. Ето, по-медитативно по преживяване от това да. едва ли има. Да. А, ти беше казал, че някаква интересна история имаш за шах. Което е един спорт, който определено се ползва с бавност. Нещо свързано с а, бомбардировките над Хирошима с, и Нагасаки. С, с го, беше свързано с, с голета. Да. Но, но шаха и Гото те са. А, б... нали, естествено, са различни игри. И двете да за зато Азия, там Индия, Китай, горедо в този район, А макар, че шаха. А, сега не го свързваме вероятно с Индия, когато. Си, чуем думата и гото го свързваме повече, може би с Япония, но то, а доколкото знам, поне произлиза от Китай, както много неща mm -hmm. в японската култура, все пак много отдавна. Но да, има една история, ами, когато спомена за бавното движение, ти, да. Да, да си говорим със се сетих и, и за някакви, ба... какво е бавен спорт и, и, с... и първата ми ситуация беше с тези спортове, сега, може би, някой няма да е съгласен, че те са спортове, но да приемем една по-широка дефиниция на думата спорт, без да добавяме да точно сега за това. А, едни спортове като шах, брич, гол, всякакви такива, сега не да молстъти, които други са по... Състезателни, mm -hmm. често срещане, са състезателни са пак тези. Абсолютно. Да, а, са бавни, наистина, физически бавни, макар и да има доста изследвания, че доста калории се пак изразходват mm -hmm. играчите по времето на състезанията. Та има една история с така наречената, ако не се лъжа, и атомна игра на Гой или нещо от този род, а, когато в, в, в Нагасаки пада атомната бомба 1945 г., а 9 август, може би, или 8, някъде там е беше. Mm -hmm. Няколко дни след Хирошима а, се играе финал, матч от финалът са няколко игри. Мач от финала за Японския шампионат по Го. А, между двама а, майстори по Го. забравихме имената. А, те са предупредени преди това, т.е. полицията по-скоро ги е предупредила, че може да е опасно в центъра на града да играят, понеже американците са пускали а, едни брошурки с самолет, че а, ще бомбардират града. Мало Аха, хората. внимание, ще бомбардираме града. Ами не ще Ще потърся самата. самия текст какъв е, кафе. ще го сложим бележките, но да. нещо такова. А, със сигурност, мисля, че беше споменато и това, че трябва да капитулират. <laughs> а, но, а, но. Но все пак пускате ни брошурки на японски и на английски, мисля, че. А, и да предупредят хората а, да избягат. Сега в всеки има по-малко жертви, колкото е Хирошима, но той е по-малък град. М -м -м, със сигурност доста хора не са избягали. Та мисля, че климатичните условия малко са допринесли за по-малкото жертви. Mm -hmm. Но все пак тази бомба пада, докато в предградата на града и се играе този матч и се усеща, чупят се прозорци, май, тези стари тървени японски врати, да. а, някои души са ранени, но няма жертви. И на следващия ден продължават да си играят, а, или поне няколко дни по-късно продължават да си играят а, останалите матчове, шампионата. Важно е да си го доиграят. Правят почивка, даже мисля, че същия ден правят кратка почивка, нали, пред по, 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 ясни обстоятелства, но след да. това продължават да са да играят. А, и всъщност аз се сетих също за... Uh, Имаме филм на един индийски режисьор, Шото Джитрай. Не съм сигурен, дали го съм правилно, така че да ме извинят uh, индолозите или <laughs> по-запознатите. Всичките uh, един, които ни слушате. Той е много Оптимист известен. Оптимист да. може би най-известният от uh, пак също поколение на Тарковски и Антониони, индийски режисьор. Uh, не съм гледал много филми, но един съм, от тези, които съм гледал, е за точно uh, някъде 19-та, ако не се облъжа, когато британците постепенно си... Uh, mm разширяват контрола на доста част от Индия. Двама местни в някакво а, княжество са маняци на шах и просто играят шах по цялото време. И, и през това време се случват някакви революции, а, войни, семейни драйвени, но те продължават да се играят шах а, до голяма степен. И, и, и включително се карат, нали, кой, какво е там на дъската, какъв ход и така ага. нататък. А, и това не е по никакъв начин не им пречи. И е много интересно пак противопоставяне между целия живот забързан с революции, включително което да. е а, и, и драми и така нататък и тяхната бавна игра на шах или може би са много няколко игри, не се спомня дали беше една, да. но все пак... Но около тях има някаква огромна динамика, тъй като че ли са затворени в своето собствено време. Да, Играта, да. която предразполага към своето собствено време да. и откъснатостта от всичко останало. И Фернандо Песо има едно си което мисля, че е проверено като играчите на шах на ирландската част, с което разказва пак такава история за доста по-поетичен и доста по-крайни примери на нали? език. Ще го намерим да го добавим към бележката също. То е дългичко, но пак става въпрос за това как двама играчи играят шах и стават революции около тях. Да. В два не свършва света. Uh, много примери има, доста по uh, цветущите, колкото в филма, но пак също е да. И те да продължава да си играч. Играта трябва да продължи. Да. Това е положението. Ами, мисля, че поставихме подобаващо начало на бавната ни поредица. Не бързаме за никъде, но можем да сложим една временна пауза. Да. Uh, края на този епизод, който в никакъв случай не е край на темата, даже е начало на още доста разговори, надявам се, във връзка с това. Тук разни концепции, като бедност на време, mm -hmm. а, богати на пари, бедни на време и така нататък, имат място. Но за тях ще си говорим някой друг път. А, сега може да продължим бавно или по-бързо към вкъщи. Най-вече да пускаме mm -hmm. Жоро бързо да си ходи. А, в този момент а, да кажем в края на епизода, че. Uh, един истински герой, който ни търпи тук при нас е Георги Батилов, Жоро, който е зад камерата всеки път. Тук цялата установка в студиото дължим на него, а, а другия по-рядко възпят, защото просто не го виждате живо, но някой път, между другото, трябва да го поканим и него да си говорим. Uh, Явор Пачовски пък, mm -hmm. магиосника на бързия и бавния звук който пък ви помага гласовете ни да достигат по възможно най-добра форма до вашите уши. Та благодарим на тях, благодарим и на всички останали замесени в нашия бавен и бърз и средно бърз или бавен подкаст. Ники, благодаря и на теб, че още един път и успяхме да се видим и да си поговорим и напред, без да бързаме. Да.